Hast du schon? Hast du schon? Dobar večer. A se kazom Stanislav. Христов, Христозов. И съм относително нормален мъж. Не много ревнив, но не и така малко ревнив. Даже така, като се позамисля, по-скоро съм повечко ревнив. Да не кажа много. Па извиняйте, вие виждали ли сте как изглеждате? Как? Ми, виждали ли сте се? Ами да ви кажа честно, аз не съм се оглеждал никога. Така ли? Да. Не се оглеждайте, моля ви се. Ще получите сериозен уплък. Знам само, че чувам по-добре. Явно има основание. Да. Опипвали сте си ушите? Да. Африкански слон виждали? Моля? Месещи са. Да. А усещате ли, че не може да говорите добре? Да, понеже бях на заболекари, това е последната металокерамика, която ми сложиха. Така ли? И вие приличате на заек. Може пък да сме произлезли от зайците, а не от маймуните. Добре, заповядайте, кажете, какво ти ви кажа. Искам да ви кажа, че всъщност аз съм безкрайно много ревнив, което понякога, да си призная, ме поставя леко в неудобни положения. Например, последната случка с нощи. Нощи, бе. Разбрахме. От 2 месеца свалям едно гадже. Ау! Жестока, мадама. Жестока. Поетично казано, звезда на помръкналия небосклон на личния ми живот. А не поетично казано, страшна мацка, устни, цици, дупи, всичко. Всичко ви казвам. Бихте ли казали пак цици, ако е възможно? Цици! По-лесно ми е бощици. Да. И аз 2 месеца да ви кажа свалки, цветя, букетчета, питиенца, шоколадченца и всички цецета. Както си трябва, нали, всичко. И вчера най-сетне стана работата. Излязохме, после се изпращахме, после се качих до тях за по едно кафенце. И после, както си му е реда, пуснахме райбера, нали, след кафенцето, и тук поезията свърши. И почне един здрав, прозаичен секс, направо като бях като тигър, истинско животно. От който аз направо останах без дъх. Как? Но сутринта обаче, като станах да си ходя, по едно време гледам до леглото на моята мадама снимка. Каква? Снимчица. Пикча. А на снимката някакъв младеж. Нали, симпатичен. Абе, направо мяза на американски артист. И мене нещо така, като ме хвана за гърлото. Едно такова много гадно чувство, ви казвам. Абе, мацинко, викам на мадамата, абе, къв е тоя младеж тук, бе, а? Така и се прави, че не ми пука, ама така ми пука и ми пука, ти направо ми иде да се разрива. Ей, ти пък вика, айде, мали, тая снимка не я гледай. Ти пък къде намери да я видиш, значи? Еми, видях я, бъд, значи, какво да правя? И понеже ревността така ме напава отвътре, това е по-зле и от разстройство, ви казвам. Аз продължавам да копая. Айде, кажи ми, викам, кажи ми, кой е той, а? Кажи ми. Пак викам си, може да е нещо брат, братовчет. И тя просто е така да си го държи до легалчето, защото, нали, обича да си го гледа просто така, нали? Брат. И питам, той е младеж, да не ти е брат или братовчет? Кажи, бе, мацко.
Кажи ми, моля те. А тя мълчи. Нали аз нямаше да се накова толкова, ма като гледам как се изчервява и мълчи, разбирам, че нещо криво в тая работа има и почнах да побеснявам. Виж каква? Викам, матико! Сега, ако ще сме заедно, ти не трябва да имаш тайни от мене, разбрали? Пък и от първия ден тук почва да ме мотаеш и да ми казваш разни неща. Айде, ако обичаш, кажи ми, кой е той? Кой е той? Защото малко така се изнемерних и взеха да ме болят проблемите. Кой е той? Обаче мацето не казва. Стискай така хубавите си устнички. Цупи се и ми вика. Ми няма пък да ти кажа, не е твоя работа, не е твоя. Чакай, бе! Как няма да ми кажеш, ма? Как може така да спиш с мене до леглото си, да държиш снимка на някакъв туч? На някакъв какво? Туч! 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 Като тучилка, така, стегля. Или, вика, веднага ми обясняваш кой е тоя, или се махам завинаги. Моля те, коте, вика тя, не се махай, хубаво ми е с тебе. До сега никой не ме е така хубаво, както ти. Какво правил? Блъскал, блъскал, блъскал. И вика, главата никога не ми се е била така, да еш. Лика в таблата, таблата, така ми се бие главата, да та бие. И така ми стана едно приятно, знаете ли, така се почувствах вече по-мъж, така е леко, знаете ли, кое е приятно чувството. Моля те, не ме зарязай за такива глупости. Това тя вика? Тя. Естествено. Нали гласът ми е по-женски, ако забелязваш? Не, забелязвам, аз е. Ти си първия истински мъж. Ми добре бе, като съм ти първия истински мъж, казай веднага, което е на снимката, щото е сега, ще ми падне пердето. Ще ти кажа, вика, ще ти кажа, ама обещай, че няма да ми направиш нищо. Леле, викам си, кой знае какъв е тоя? Това е някой тъпкач. Това значи някой, който е тъпка. И това е някакъв, който я е разбил сърцето, сигурно. Или е обещал да се жени за нея, пък я е зарязал и тя не може да го забрави. Айде, казвай, викам, каквото и да е, ще го преглътна, само ми дай някакво обяснение, моля ти се. Ми виж какво каза тя. Не е брат, не е братовчет, не е старо гадже, не е някой в когото съм влюбена. Това съм аз преди операцията за смяна на пола.